Днес с кандидатите за народни представители, както и с кметовете на селата и общината, така и с общинските съветници, цялото ръководство на политическа партия ГЕРБ, посрещнахме кандидатите за президент и вице-президент Анастас Герджиков и Невяна Митева. По време на посещението си в град Сливен, кандидат-президентската двойка обсъди текущата политическа обстановка, здравната криза и постави основен акцент върху културния сектор. Енергията беше наистина уникална, имаше страшно много хора, събрали се, за да се запознаят с кандидатите, за да всеки да си каже мнението, въпросите. Тъй като на Ларгото в града се събраха изключително много хора, ние също имахме възможност да поговорим с тях, да обсъдим техните проблеми и да чуем техните нагласи спрямо обстановката в града. Затова се надявам, че на 14 ноември ще ни подкрепите с номер 32 в бюлетината. Сега, когато вече сме се събрали, бих искал да ви благодаря най-напред за посрещането, за това, че ни обърнахте внимание и сте готови да чуете няколко думи от нас. Ние привършваме вече своята обиколка още няколко дни и ще сме обиколили всички областни градове и по няколко други града във всяка област, така че да можем да кажем на хората това, което искаме да предадем като послание и да чуем от вас това, което най-много ви притеснява. Ние подготвихме една малка книжка с основните ни приоритети. В нея са описани важните неща, свързани и с външната политика, и с върховенството на закона, и с икономиката на знанието, и с боеспособността на страната, и с енергетиката, и с цените и доходите, всичко, което вълнува българина, и с образованието, и здравеопазването, и така нататък. И това, което най-много ми притеснява, е, че по много от тези приоритети през последните месеци се сблъскахме с сериозни трудности. Най-напред срещнахме големия проблем с здравната криза, която наистина затваря цели сектори от икономиката. Не се подготвихме през лятото, служебното правителство пропусна тези 6 месеца и резултатът е, че сега трудно преодоляваме кризата. По същия начин, това, че затваряме цели сектори от икономиката или от културата, или в образователния сектор, води до кризи в съответните сектори. Образованието може би ще се справим в университетите, защото вече имаме опит, но първите класове, най-малките ученици, наистина трябва да бъдат в клас при първа възможност, защото те имат нужда от общуването с учителя. Всъщност всеки и в университета има нужда от това, аз поне като преподавател, да виждам отсреща реакцията в очите на студент. Няма как това да стане онлайн. И за това да се опитаме да се върнем към нормалния живот, като се опитаме като български граждани да направим това, което правителството не можа да направи през тези 6 месеца. Първо, разбира се, призовавам всички да се вакцинират. И второ, всеки там, където е, да допринесе нещо. Лекарите могат да допринесат на едно място, учителите на друго, държавните служители на трето. Всеки от нас да допринесе с каквото може за излизане от кризата и за това да се върнем по-бързо към нормалния живот, за да можем да отворим и образователните и културните институции и най-вече всички сектори на икономиката, които в момента са в тежко положение. А са в тежко положение, защото едновременно с затварянето заради здравната криза се случиха и други неща, например увеличението на цената на електроенергията и на газа, които буквално съсипват предприятията, защото те или ще фалират, ако получат компенсация след 6 месеца или пък никога не получат, или за да не фалират, ще се принудят да вдигнат цените на продуктите, което вече се случва и така ще пострадаме всички ние, българските граждани. Затова трябва поредица от мерки, освен компенсациите за бизнеса, които трябва да дойдат веднага, а не след 6 месеца. Трябва да има компенсации за небитовите потребители, поне в социално слабите домакинства, защото там не от 1 януари, когато и за тях се вдигне цената на тока, но още от сега ще има трудности заради основните цените на основните продукти. И разбира се, много други мерки могат да се вземат, като това да се осигури достатъчно електроенергия на пазара, да се ограничи износа, ако е необходимо. Често казвам, бихме могли като Чехия да намалим или премахнем ДДС за известно време върху електроенергията, но не можем, понеже нямаме работещ парламент. И така се връщам към това, с което започнах. Проблема за всички тези кризи е, че ние не можем да ги преодолеем заради политическата криза, в която сме изпаднали през последните 6 месеца. 3 пъти на избори,
Два пъти не успяваме да запазим работещ парламент, два пъти не успяваме да излъчим редовно правителство. Ето това е, което първо трябва да решим, за да може след това да решим и здравната, и образователната, и ценовата криза. И затова работата на един президент е не да разединява хората и не да настройва партиите една срещу друга, а по-скоро да намери общото за всички български граждани. Няма български гражданин, който да не иска добро образование, качествено здравеопазване, да не иска да има боеспособна армия или пък икономиката да е силна. Всеки очаква икономиката да е, както казах, икономика на знанията, на знанието, а не икономика на ефтината работна ръка. Няколко неща, които никой от вас не би казал, че не са добри. Не е така, като отиде в парламента, там партиите влизат с предварителен списък с кого не желаят да работят, и ако президентът вместо да се опита да намери общото между тях, се ги настройва, така че да не могат да се разберат, резултатът е този. Редовно правителство няма, и да служебно правителство, което е безконтролно, защото няма парламент, който да го контролира. Изходът от тази ситуация е редовно правителство и работещ парламент. И затова, като навсякъде, ние ви обещаваме винаги едно и също. Ако ние бъдем избрани, работещ парламент и редовно правителство ще има. Ще направим всичко възможно партиите да се разберат, ще им покажем кои са общите неща между тях, а не кои са линиите, които ги разделят. Това е нашето послание обикновено. И накрая, понеже навсякъде ни питат хората едно и също нещо, което сигурно няма да познаете, отговарям и на него. Ако аз бъда избран за президент, на нова година няма да има мрачни речи и няма да размахвам пръст на никой. Точно както малките деца искат внимание, така всеки един от нас има нужда от добра дума в тежък момент. Точно това ми реши с професор Герджиков на тази отговорна стъпка да бъдем вашите кандидати. В този тежък момент, когато ни предстои тежка зима, когато всеки един от нас ще получи сметката си за ток, новата си сметка за газ, резултат именно от тази нестабилност в политическото управление на нашата страна. И всеки от нас ще запита, какво, нали правим и ние работим добре на нашите работни места? Защо се получава така? Така се получава, защото някой не разделя. Някой целенасочено се стреми ние да не вървим към тези ценности, към които са се стремяли всички преди нас. Българи, които са мечтали за образование, въпреки че са нямали средства. Професор Герджиков е именно за мен олицетворението на това образование, на тази стабилност, която той дава както в най-голямото висше учебно заведение в страната. Съм убедена, че може да пренесе целият си опит с мъдростта в решителността му, която има, да може да помогне за едно стабилно управление на държавата. И като казваме стабилност, в тази стабилност влагаме именно спокойствието на българската майка, на българката, която да може спокойно да си прати децата на училище, да знае, че може да отиде на работа, може да се докаже и нейният тих глас да се чуе на най-високи нива. Това очакваме. Българските жени, които са отрудени, поеха толкова тежък товар по време на COVID-кризата. И не само, че не сме им благодарни, не само, че са в преобладаващия медицински персонал в нашите болници, ами на всичкото отгоре посрещат най-тежко с най-върлата агресия, точно в тези тежки моменти, за което ми е много тъжно. Няма да казвам какви са те, но всеки ден четем такива негативни новини, свързани с отношението към българската жена. Разчитам на българската жена, без да омаловажавам и без със съответното уважение към нашия мъж. Но нашия мъж е точно такъв и свободолюбив, защото до него има силна българка, която му подава рамо точно в момента, когато той има нужда. Вярвам, че нейният глас ще бъде чут. Именно в тези тежки моменти, именно когато сме разединени, когато някой има интерес от това разединение. Другото, което ме възмути напоследък,
е това, което с професор Герджиков си споделихме, че няма как нашите елитни спортисти, тъй като и град Сливен има такива много, да бъдат разделени, когато се борят, когато се състезават в различните видове спорт на най-високо ниво в света – олимпийското. Няма как нашите борби на истински доказали се момичета и жени на България, тъй като от последната олимпиада, ако не знаете, основните отличия ги взеха българските жени, да бъдат разделени. Президентската институция да не обърне подобаващо внимание на всички медалисти, а те да бъдат селектирани и да не бъдат равнопоставено отличени за своите успехи. За това, че заради тях българския флаг са го видяли в цял свят. Ето и по този признак ги разделиха. Ако не знаете, станало е вече факт. И аз го разбрах късно и затова си използвам възможността да ви го напомня, да проверите защо е допуснато. Скромно подхождаме към вас с благи думи и това е първото в нашата брошурка. Професор Герджиков и аз сме готови да протегнем ръка на всеки българин, за да има обединение не само между политическите партии, за да има обединение между нас, българите, защото вие сте нашата кауза. Благодаря ви за подкрепата.